Насочваме се към финала на дисциплината двойка без рулеви при девойките. Големите фаворитки тук бяха италианските сестри Лобуе, Серена и Джорджия, но преди това обръщаме внимание на един много любопитен момент, уловен от нашия оператор Петър Андреев. Много агресивно тръгнаха испанките, но виждате, че не успяха да намерят точния курс. Приближиха се твърде много до края на коридора и в крайна сметка едното от греблата закачи страничните бочки, което доведе до загуба на контрол за миг на лодката. Въпреки това испанките продължиха да дават много високо темпо до средата на дистанцията. Те преминаха първо 500 с най-добро време, след това бяха на втората позиция на средата на дистанцията и оттам нататък започна тяхното свободно падане. Те в крайна сметка дори нямаха възможност да се борят за медалите. Сринаха се до петата позиция, а титлата съвсем очаквано беше за италианките Серена и Джорджия Лобуе. Второ място за Съединените щати, трето място за лодката на Гърция. А испанките, както ви казах, останаха едва пети, изпреварени освен от медалистките и от екипажа от Германия. Шести в тази гонка бяха рускините.